за Данчо, за Ники, за Сашо. Ако вижда да ти появят на Дансинга, веднага, ама. Иво, ти не чакай покана. Митко. Айде, Кристиан. Наистина за мене и за моето сърце наказателят в момента
ама на всички, Георги Буренко! Значи не че съм за тебе, ама аз поддържам това мнение! Петър Ангелов! Соло! Като си направи солото, те имат една съвместна песен. Айде, момци! Поздраве от Сашо Лайфа за Митко, за Иво Дупката, за Данчо, за неговото братче, за Сашо, за Ники, за неговите най-скъпи братя верни от Сашо Лайфа. Hey, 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 hey! За господин Дупката! Георги Бурето, наказателен отряд.